Здравейте, ягодки! Днеска ще ви снимам пред хотела на Сиде, дето сме. Гледайте предишните видеа и ще разберете къде съм. И в момента с... Представи се тогава. Аз съм твърди с само 15 годинки. Кажи, това е кокали. Това е кокали. И вижте кокали. На Nike Jordan King. Така, видяло. Там ни е хотело. И в момента се разхождаме по крайбрежната алея. Това е мама там. Ето други хора. Зеле! Не беха много дружелюбни с нас. Абе я! Ей, кокали! Ей! Айде да не се излагаме само пред ягодките. Ягодки на обръщите внимание. Ето ги маратонките. Прави нещо с тях, де! Айде, ставай. Готов, готов. Сега, хора, ще тичаме, за да ви покажа колко съм бърз. Ето, вижте отстрани. Ето тук се отива към хотела. А от тук излизаме. От тук излизаме, натам се отива към плажа. Това е табела. Terramix Beach Bar направо. Там е и Скелепиер бар. Е, пишем и там мацка. Ето, снимах я. Ето, снимам я. Пилешко! Ей, това е кокали. Ето го. Ей, съм си скупала вежите на местния. Това е хамака, на който сега ще се полушкаме. Ай, вече няма място. Добре, че го взеха, защото ще го щупи. Това... Добре, че го взеха. Това тъпото... Така знам тяхното нуля, не? Тъпото го взе. Просто... Искам хамак, бе! О, вижте, вижте котката, ня плаши. Ей, ти е котката. Мири. Миша. Миш ти! Миш ти! О, дава ми! Чакай да не ми изплашиш! Ето ще погалиме матата! По-нежно, по-нежно! Ей, това е първата турска котка, която дава да се гали! Так се! Всички са злобни кошиби! Ето галиме кошиба в момента! Ние мачкаме и си играем с играчката! Пицца! По-внимателно. Пицата. Така викам на котките. Викаш храна. Да. Те стават... Я си на в Корея си ядат котки. Това са моите. Какво твоите? Твоите лупки ли? Не, това са твоите. Просто моите са виж. Твоите са много грозни. Добре, айде, вече не иска. Не иска. Мари, мари, мари. Мари, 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 мари. Арвай! Без бутане. Ето го. Снимам тъй. Сора ми. Ето ги обувките. Я танцуй фос. Е, не мога, не мога. Пиле! Кокошка! Спри! Спри, бе! Хора, сега ще влеза в All Inclusive да ви го покажа. До сега бутах от него. Изяда три бутона. Да, но не е минал 9, защото вече няма да има храна. Ето с него сме, но той не иска да го снимам по принцип, но е това. Защото го снимам на електробусите. Добре, тук е спато на хотел. Абе няма да я гона! Това е кокали, който ще гони друга кокали. Спри ме, мамо! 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 Влизам да покажа на ягодките All Inclusive. Чули? Тук ли си? Да, тук съм. Добре, хайде.
Не, той не иска да за Ютуб. Той не иска. Не искаш, нали? Не иска. Ето, Кокали отива да си седне. Отивам сега до Ово инклюзива. Сега влизаме в хотела. Значи това не знам какво е. Не може и пушене. Тук е за соковете. Тук сега примерно ще си сипа сок. Ето, взимаш си чаша. Има човек, който ме гледа странно. Такъв сок, такъв. Ще сипа. И е чрез това копче. Натискаш и сипваш. Значи това е портокал, ябълка, вода и череш. Ето, в момента се сипвам копче. Да се пие на малко, не за друго. Сока е много вкусен, но не знам да се го остава. И продължавам видеото. Аз ще усилам докато отивам. Ето ти. Не може на него, вие ако звънеш може. Ето яковки. Добре. Са влизаме вътре. Търно не ми направя забележка. Не е минал 9 часа, щом не се затвори. Няма да си имам персонал. Сега влизаме навътре. А, може и да има 9, защото вече чистят. А, да, минало е 9. Тук имаш единия, а тук имаш сурулет, който исках да си го взема, но свършва очевидно. Тук са насами неща. Тук са десертите, сладките, там са турските, е тук. Баклави и такива работи, турските. Тук са... не ги гледам, така че не знам. Мисля, че са лати. Тук някакви неща също. Тук е имало супа, но вече няма. Тук е имало суп с мини перелями, риволи, не знам какво е. Тук също е имало някаква супа. Тук също има храна, паници и вътре, дано не пари. Добре, не пари. Да, нищо няма, беше ясно, но е топло. Добре. В момента тук има или няма... Защо нищо не е останало? Добре, тук са етея. И в момента отиваме да... Тук... Не знам какви неща... Нищо нямаше днес. Тук имаше... Спагети, от тук си взех. Тук имаше някакви макарони, да. Тук имаше сьомга. И ето, тук я печат. Тук имаше китайски спагети. И кюртенца след тях. Това тук също имаше някакви неща. 21:30 и те ме пуснаха вътре. Ето по всяко време пускат, ама... Добре. Ето като пише варени кебапчета. Това прилича ли на кебап? По-скоро кес или краставички, деца. Ама... Добре. Тук имаше пак някакви кюфтета. Тук са някакви ябълки. Бобчо! Тук са... Колко е? Вече 9 минути. Добре. Тук имаш единия, ви казах още в началото. Тук са до леда. Поставите! Не, сега скачваме към лоби бара и там ще ви снимам също. Чай. Лоби бар е денонощен. Захар. И мед. Мед ли? Който, да, хуни. Хуни пише, мед е, ето. Мед. Хора, не знам дали да си взема мед за стата. Айде, взимай. Ами, айде ще си вземе тук мед. Не. Тук има такива чайове. Е, някак си. Мамо! Взимам си мед за стаята! Мед за стаята! Тати, я си. А по вкуса ми къде е?
взимай. Да, ти ще ще ми отдай. Сега се качваме към лоби бара, хора. Добре, айде. Сега отиваме към лоби бара. Ето, ще ви снимам пътя за лоби бара от... Не, да. Я снимай ракията. Е, тук има вина и ракия. Това е вино, бе. Пине! Спри! Не си спих сока, да си бих там. В Турция навсякъде искат бакшич. Ако не им оставиш, ще гледат накриво. И тук много са дружелюбни. На аквапарка също. Също го е свършил. Къде е Аби? А, ето си. Лед. Аби, чужденците много разпърват. И салати тук. Кебабчета, картофи има тук. Тук има чистът. И сега ще се качим на един стъклен асансьор. В принцип не са стъклени, но този за един етаж е стъклен в хотела. Иначе ще ви снимам какво се знае. А! Какво стана, бе? А, ето го дойде асансьора. Айде, Аби! Снимам следва. Добре, качваме се и натискаме копчето за първия етаж. И сега тръгваме. Чакай. Искате ли? Да! Снимай Христо как се оригва. Снимах те. Е, това не е точно. Аз не имам... Поемам си уригване. Аз знам, че това е оригването и викам, това не е точно оригване в начало. Прашаме го за обратно. Горния етаж работи. После ще ви снимам и за стаите, клипченце. Но стаите са по ето коридор. На четвъртия етаж. Е там са другите асансьори. Ето. Те не са стъклени. А хотелът е на 6 етажа. И после... Къде са карта? После не знам. А, е. Сега отиваме, ще играем уно, аз ще взема един спрайт от лоби бар. Нищо повече няма да си взема, да се ядахме и пихме. Абе, ще взема един спрайт. Е, ще взема един спрайт. Чули? Чули? Ще взема един спрайт. Не. Ето ти е вратата за изи. Добре, айде. Сега сядаме и тук ще играем. Стига. Уно. Добре, път ще ви снимам към стаите пътя. Чао, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала.